Алекс Петков изпревари Преслав Буруко. След това Петко Ганев е на път да сбърка, а Локомотив Пловдив се възползва от тази грешка. Рано-рано в двубоя черно-белите повеждат. Се разбраха тук в отбрана сините. Алекс Петков спечели спорната топка. След това Петко Ганев опита да я свали към Мартин Луков, за да могат домакините да се пренаредят. Там някъде обаче от втора линия изскочи Първисо Марбаев, който нямаше нужда от втора покана и остана очи в очи с Мартин Луков. Просто изпревари стража на сините и изпрати топката в неговата врата. Интересно и динамично начало на двубоя. Арда Локо Пловдив 0-1.